Кукерски и Мечкар, традиционно хоро, кукери, старческа група и беляци. Представяне на местния кукер от миналото. Групата е създадена през 60-те години на миналия век. Участва в фестивални, провеждани в страната Ямбол, Перник, Разлог, Симитли, Момин Проход. Има и много международни участия. Печелила е многократно медали и призови места. Скъпи приятели, нека с радост да посрещнем кукерската група на трети квартал, град Благоевград.
ви благодарим искрено за тази невероятна хубост, която донесохте на стадиона. Какво повече можем да си пожелаем, скъпи приятели, на днешния фестивал, на днешния карнавал, на младостта, на радостта, на здравето!